През целия предиобед не спираше върволицата от хора към храм Свети Висарион Смоленски, дошли да се простят с Венера Ръчкова. Това беше един стожер за всички нас. Тя ми беше повече... Беше ми на сърцето, тя ми беше като сестра. За всяко нещо съм си споделяла с нея. Всяко нещо, всеки проблем сме го решавали заедно. Много ми липсва, вярвате ли ми? Много ми липсва. Каквото и да работи човек, какъвто и да е, най-важно да е човечен, а тя беше човечна. Определено беше много човечна и смятам, че това е най-важното. Затова и загубата наистина е сериозна и за града, и за всички, които я познавахме, че ни липсва, беше трудолюбива, човечна и много коректна като човек. Отиде си без време, за съжаление. Много достоен човек. Човек с голямо че направил много за обществото и за развитието на града ни. Знаете, нейната душа и сърце беше много голяма. Беше отворена за всеки един от нас, за всеки един проблем. Тя ще остане в нашите сърца като един много добър, отзивчив човек, приятел, на който винаги, по всяко време, сме могли да се опрем до неговото рамо. Ние се познаваме от 2007 година, когато станах общински съветник. И така имах допир до тази жена, която излъчваше спокойствие, излъчваше увереност и винаги с мисъл и грижа за хората. Последните няколко месеца работихме изключително добре с нея, консултирахме се постоянно. Държахме връзка по с общинския съвет, работа, дейността. Смолен губи един достоен гражданин, общественик и професионалист. Заради внезапната загуба, предвиденото за днес заседание на общинския съвет в Смолен беше отложено. Благодаря ви, колеги, за участието в днескашната сесия. Поради изчерпване на дневния ред, закривам днешната сесия. Екипът ни изказва съболезнования на близките и семейството.